на Хедбал. Да, най-новата игра, която е в Google Plus или не е най-новата. Аз преди да игра, но реших днес да поснимаме малко клипа на Хедбал. Ако се чуете защо ще игра само тук, заради един сак, който да едни много яки работи. И започваме. Първия сигурно ще е румънец. Аз не знам. Защото преди съм играл срещу румънци. И ги мраза горе-долу. Сменихте копчетата! Ха-ха! Шашава работа! Шашава работа! Ха-ха! Първи гол в мача. Let's go! Аз съм голям. Как ще ме биеш са, бе? Опа! Имам си поне вратар, бе. Майна. Опа, вратарче. Имам си вратарче. Аз имам вратарчето. Имам си вратар. Хопа. Редато уран бележи. Аз съм, нарочно са големи. Не, това ми размени копчетата. Ай, стига, майна. Няма ми разменящи копчетата. Няма. Беше му са, бе. С голяма вратака. Нямаше. Удар с глава, не. Айде сата вида. И ти ли ще ми разме? Аз знаех, че ще удари този глава. Така по глава. Града. Аз по глава. Града, да. Опа, така ще ми изкараш, бе. Да, хора, това. Имам един абонат. Само един. Аз не спорих, ще е да правя най-новата. Ай да бавим малко времето. Да го бия. Като нищо. Айде да се замръзим за малко. Айде да се замръзим за малко. О, не, само не го свили края, бе. Сега промогна ми шутинг. Да, хора, бихме го. Пачки за мен. Така, махам се така, да ви покажа на нещо. Субобит. Ей ги! Не ги ще вече. Хора, айде да играем в турнира. Окей. В турнир съм, бе. Това не е моя. 1,51. Извинете се за това, хора. Ето до тук съм стигнал на 24-тия. Това е много труден, хора. Честно. За какво само скачам? Не! Това е много яко да скачаш. Много мръзна така да скачам. Много лесно ще ми вкарат гол. Бъгна ми. Не! No bitch, no. No bitch, motherfucker, no. No, yes, bitch. No. Тара. Поне ще дадме на копчетата за кеф. Ей, как му прехвърли само. Само ще скачам. Оп. Вратар. Оп. Оп. Айде. Трябва да го вкараме. Не мога ти вкарвам автогол. Аз да не съм тъпунгер, бе. Нарочно ще ми я бие по земя. Ей, циганин. Защо ще ми я биеш по земя, бе? Ей. Манго. Я муква, бе. То на тоя ли, бе? Мислех, че на мен. Дай му жълтия картон тогава. Така.
Ама главно той ми вкара. За кой замързи, бе? Пич. Ето ти е един гол. На! О, страх със сок не ми удар, бе. Много мраз така ми скача! Така. Карам поне петия гол, бе. Много мраз така ми скача бъгнато. И да, хора, надявам се клипът ви е харесал. Абонирайте се за канала ми и чао!